Ало, може ли да поръчам такси? Колата да е стегната и чиста, шофьора да ми го опишете, да може да се разчита на него и кога точно ще пристигне? Такава информация можеш да имаш с Taxi Stars. Мобилно приложение, с което откриваш такситата с най-добър рейтинг около теб само с едно движение. Системата автоматично открива, ако имаш любими шофьори наблизо и ти изпраща първо тях. Получаваш нужната информация веднага за колата, за шофьора, къде се намира таксито и кога ще пристигне. Не се налага да обясняваш маршрута. Шофьорът го получава още с подаването на поръчката. Така ще пътуваш комфортно и ще запазиш доброто си настроение за там, където отиваш. На работа, на среща, на парти или у дома. Плати както пожелаеш, в брой или по електронен път. Накрая оцени пътуването с колкото звезди заслужава и добави шофьора към любими, за да го поръчваш отново. Свали Taxi Stars безплатно на iPhone или Android, за да пътуваш 5-звездно още днес. Taxi Stars. Умно, лесно, навсякъде в България.